Огромни боядисани яйца, символ на Велик ден, бяха поставени пред Общинския културен център в Разград. Те са от стиропор и са изработени от служители на общинското предприятие Парк Строй. На вечерието на празника в общината цари трескава подготовка за неговото посрещане. Градът бе основно почистен, като бяха изсвърлени 38 камиона отпадъци, основно от листа и колони. Хигиенизирането бе направено в цялата централна част на Разград, но също и в периферните квартали. Същевременно цветните декорации в централната градска зона бяха освежени. Става дума за пеперудите и корабчето. Пръста пък на другата декоративна фигура в Разград, вазата, бе сменена и подготвена за засаждане. За 5 април е предвидено пред Общинския културен център колективно боядисване на великденски яйца. В това мероприятие ще участват духовата музика, детската танцова школа Хурце и други изпълнители.